Музикални и филмови компании вече отправят искания да снимат свои продукции в реновирания Добрички парк Свети Георги. Това съобщи за Добруджа днес заместник кметът Надежда Петкова. Паркът ни е уникален и този интерес го доказва, заяви тя. Паркът наистина придоби един прекрасен вид и всички му се радваме. Набира популярност и започваме включително да правим различни изяви. Виждате, скейтерите са изключително активни и там вече се случват наистина много добри неща. Много филми, които показват красотата на парка, се въртят в интернет пространството. Има интерес и за снимки на скейтърски клипове, обясни още Надежда Петкова. Имаме прекрасен парк, мога да го нарека съвсем смело уникален парк. Знаете, че за първи път, в момент в който ние правим подобен инвестиционен проект, населението се включи с изключително активна позиция, точно така по отношение на това колко много харесват промяната, колко много харесват различните зони, които направихме. Включително се включиха в идеята да бъдем сред 10-те най-добри парка в България, защо не и в Европа. Много компании вече направиха прекрасни филми. В момента има така искане тук да се снимат наистина много интересни клипове, свързани с най-добрите скейтери в България, например. Виждате... Къде са тези предложения? Ами, те са различни от различни музикални и други компании. Това са частни фирми, които биха искали да го ползват като фон, като място, което наистина е много красиво и подходящо за подобни снимки. Интерес за снимане на клипове са проявили и музикални изпълнители, които са родени в Добрич. Така градът ни ще се популяризира като едно красиво място.